Вече сме малко преди Лисет, където е или Лисет, не знам всъщност как е точно. Натрещнахме и местни хора, които да питаме за правилното произношение. И тук е отбивката за върха. Връшник, 1500 метра над морска височина. Най-високия на планината Лисет или Лисет. Пръска лекичко, но днес късмет пък няма такъв силен вятър, какъвто имаше на предишния връх. И ще се справим, мисля, без никакъв проблем. Много диво е тук, няма никакво движение. Никакви хора. А ние сме по този черен път нагоре. Чак до върха. Това е селото с 4 жители. Не отидохме до там, защото няма какво да правим. Вижда се и пътя в какво състояние. Коловози по 30 см. Само камиони с дървата минават от тук най-вероятно. Децата пеят. Голяма чета сме. Разрешихме им да върват без строй, защото терена е такъв. Да не падне някой в коловозите. Ето пред такава Букова гора започва нашето изкачване. Малко деливелация имаме, около 3 типа за 7 метра. В момента подтичаме този склон и после в ляво трябва да се изкачиме на самия връх. Пръска съвсем леко, но още не е много страшно. Ако засили ще слагаме веждобраните, но сега е окей. Една изоставена къща. Живели са някои хора тук, но има вече движение. Ябълкови дръвчета има. И ябълките са попадали по земята. Няма кой да се грижи за тях, да ги бере. Дълго благодаря. Големи букови дървета. Още една ябълкова градина, изоставена. Явно това са били градините на хората от селото, тъй като вече няма жители. Не броя тези 4 човека, които са най-вероятно на една допущена възраст. Едва ли имат сили да гледат ябълки и да копаят ниви. Така изчезват бъркатите села. Няма път, няма поминък. От подородни градини стават на диви дръвчета. Нарадват след време туристи като нас с вкусни ябълки. Тук виждаме останки от чапки на махала. 2-3 къщи са там. 4 най-много. Естествено вече не живее никой там. Но така са били на времето селата. Едно основно село с махали около него. И така, това е Чавкино. Ето това е върха. Горе дето на антените. Това е връх Връшник. 1500 метра над морска височина. Може би от самото село по хребета е още по-близо. Но пък тук е много приятно за ходене. Този черен път е една разходка. Имаме чувство, че само ние се намираме в тази гора. Има следи от човешка дейност, предимно дървосекачи. Може би овци има, но не сме срещнали никой днес. Наближаваме и върха. Съвсем близо сме вече. По-малко от половин час и ще сме там. Намерихме и табела. Връх Връшник. Някой като нас планинар е сложил тази табела. Или може би от Кюстендилското туристическо дружество в Тоголо. То всъщност няма как човек да се обърка и да тръгне наобратно. Да слиза. Но пак е знак, защото има отклонение и наляво тук. Което пак слиза обаче. А ние си продължаваме нагоре. Върха се намира точно срещу мен. Ето зад тези дървета. Просто ще заобиколиме, за да не се катерим по тръмното. Много сериозна група. 46 човека сме. Срещнахме едно много странно дърво, типа купани корени. Сега заобикаляме този склон и изправаме към върха. Има една пряка пътека, но е стръмничка. Затова решихме да пожарим децата. 15 минути не ни бъркат особено. Тук се върви много хубаво. Вижди, че сме високо вече.
стръмно изкачване. Решихме да съкратим малко. И тук сме на основното било вече. Върха ми се пада в ляво. Ето дори това трябва да е табела. Указателна за върха. Да. Ето. Връх, връшник. Кратко, тръмно изкачване, уморително. И тук ще вземем въздухче. Съвсем близо сме вече до върха. Не повече от 10 минути. Въпреки дърварските пътища направени. Има хора, които са поставили указателни стрелки, табели. Така че не може човек да се обърка. И след малко, може би там след завоя, ще видим и върха пред нас. Всъщност ще го познаем по антените. Има около 50 метра още денивелация, но на фона на 350 е нищо. По-голямата част си я минахме. Едно препятствие имаме, което ще мине в колона по един, което пък неуминуемо означава забавяне. Много приятно ходене тук в тези гори, от Букова гора, в Борова. Преминаваме. И тук през гората ще излезем отново на околното било. И върхът трябва да е там. Вижте на сладкия гледка и надолу към другите планини. Малко офроуд. Директно през гората. Има някакъв тар път. Ето вече се виждат и околните планини. Предпятствия по пътя. Ще заобиколим. Заобикаляме падналото дърво. Това е хубавото на пешеходците. Че малко неща могат да ви спрат. Например, нещо като отвесни скали или нещо такова. Ще паднем дървета, просто ги заобикаляме. Поредното паднало дърво. Всеки го минава както може. Изоставяне този горски път. Важен е крайният резултат. Излезем на върха. Тук се личи съвсем леко една пътечка. Всъщност май изгубихме повече време да заобикаляме препатицата, отколкото ако бяха минали по заобиколния път. Така че не винаги най-прякото е и най-бързо. Поред децата, в момента сме като на игри на волята. Оцеляваме в дивата природа. Сигурно така ми изглежда наистина. Някаква гора тук, няма никакви хора. Прескачаме дървета, мушкаме се отдолу. Обрасло. Има пътека, може би някога. Но като не се ползва, като не минава никой по нея, така става. Това е обратния участък. Невероятна панорама имаме надолу. Моята препоръка е лятото да не се опитва човек да минава тук. Защото сега е обратно. Пък тогава не ми се мислих още. Малко по-обиколно надолу по пътя, но пък се поддържа темпо. И със сигурност ще се качи за същото време. Тук докато се прескочат всичките дървета, докато се промушат през всичките храсти. Ето, това е пътя, който уж си спестихме. Пък накрая изгубихме същото време. И естествено сечете. Това е тая работа. Навсякъде се режат дърва поголовно. Ето е върха пред нас, антените където са. На 5 минути. Стигнахме. Ето ги и децата, които излизат от обратното. Финално тръмно изкачване. Нормално. Върха все пак. За да го изкачи човек, трябва да изкачи на морска височина. Браво на героите! Още малко и сме на върха. Връх, връшник. Даде 500 метра на морска височина в планина Лисец. Броени метри и остават да стъпиме на самия връх. Това е цялото е връх всъщност, но тук са разположени антените на мобилните оператори. Което е много интересно, би трябвало да имаме сигнал, но малко по-ниско имахме сръбски. Така че не рискуваме.
Ето го и българското знаме, националният трибагерник и върха, върх, връшник. Браво на децата от Мат Пайнар. Малки герои. Добре дошли на върха, идвайте насам. Има място за всички, айде, не стойте там. Ами успяхме. Изключихме два върха за един ден. Връх виден. И връх с връшник. А сега е време да си тръгваме обратно. Тръгваме обратно. И този път няма да се бутаме по уши по прекия път. Ами ще си тръгнем по пътя, през гората. Предполагам, че за по-малко час и половина ще слезем долу на автобусите. Защото трябва и да се връщаме. Имаме 2 часа и половина път, като се приберем. Тук не трябва и да пътуваме по-тъмно, въобще. Много неща трябва да се съобразяваме, когато ни е къс деня. Лятото е по-различно. Тъмва се чак 9:30. И мога да си позволим много дълги преходи и разходки. Но сега е така. Планина до планина. В много добро настроение са децата. Доволни, че скочиха за един ден два върха. Че времето ни издържа, не заваля. Пръска малко. Горе на върха дори беше много ситно. Снежинки. Нормално, ноември вече. По високо. Може да върши. Така, днес успяхме да качим два върха за един ден на Конявска планина Първенеца, връх Виден и на планината Лисец, връх Връшник. Един е 1487 метра, а другия 1500. Съвсем малка разлика, но повечето планини в този район са горе-долу на тази надморска височина. Осоглава е по-високо и малко по-нататък Руи. Другите са горе-долу на една и съща надморска височина. Като съответно, един е на 15-то място от първенците, а другия на 18-то. Доволни сме от постигнатото, от това, че времето ни издържа. Естествено, доста по-бързо слизаме надолу. Пък и вече пъти ни е познат. Това е един много интересен феномен. Винаги на връщане, без значение от терена, връщането е по-бързо. А ето това е. От тук се тръгва по този обратлия маршрут. Но не е препоръчително да се ходи от тук. По-пряко е наистина. Но доста се полутахме, прескачахме дървета. По пътя си се държи едно хубаво темпо и просто няма нужда.
разликата ще е не повече от 10 минути, 15. Ето го вече и селото, което означава, че сме съвсем близо до автобусите. Ето тук ще се види най-хубаво. Всъщност на идване го снимахме от тук. Ето го, то си е там. Къщите са запуснати. Не пушат коминчета. Което е най-хубаво. И оголената гора. Също би е научи. Такова е, няма живот. Красиво в планини. Три часа ни отне. Отиване, връщане до връщник. В Полина Лисец. Хубав, приятен преход. Не срещнахме никой. И времето ни издържа, въпреки че е малко хладничко, но за ноември е нормално това. И така ще приключим днес. Живи и здрави. Имаме още 33 за качване. Когато позволява времето, ще качваме по един, по два, за уикенд, за ден, както дойде. Мисля, че ще успеем. Гледайте ни по TV Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.